Октавър Пауър. Здравейте, приятели, отново това беше инструментала Color for Mind. Това е един от последните проекти, върху които работих, успешно го завърших. На мен специално ми харесва звучението и съм добавил много нови елементи, които не се срещат в другите инструментали. Нови добавки ще има и към предстоящите инструментали, които в момента работя върху тях. Този запис го правих преди време, а сега това видео го правя доста след като направих записа. Качих информативно видео с така информация, може да го видите. Чистия запис без видеото, както винаги казвам, може да го чуете от SoundCloud и да ме последвате там, разбира се. Ще се радвам и ще съм ви благодарен. Facebook, Instagram и другите мрежи си ги знаете. Там може да видите и други интересни неща, които споделям. Благодаря ви за отделеното време, приятели. Надявам се да са ви харесали нещата и ще се видим до следващото видео. Чао, чао!